Здравейте, казвам се Иван от Повикване и днес ще ви покажа управление на контакти в нашата нова система. Може да достигнете менюто за контакти в главното меню тук. Контактите позволяват, който е ползвал системата, знае, че управлението на контакти включва създаване на контакти, изтриване, промяна, преименуване и импортиране на контакти чрез използване на CSV файлове. Както виждате, вече имам въведени 665 контакта. Това, което ще ви покажа, е как се създава нов контакт, как се изтрива, как се променя и се добавя в група. Добавяне на нов контакт е изключително лесно. Както виждате тук, се въвеждат имена, телефонен номер и персонализирани полета. Персонализираните полета позволяват въвеждане на ваши променливи, които ще бъдат използвани в изпращането на съобщения към Viber или SMS. Но това ще го застъпим в друго видео. Ако искате новия контакт, който въведах, да го добавя в група, избирате групата, която е тук. За това да се случи групата, трябва да е създадена предварително. Добавяне на контакта. Контактът е добавен успешно. Когато отида в група, може да видите контакта тук. Това, което може да направим в групата, е да премахнем контакта, да го изключим като член на групата с премахни. Така контактът е премахнат. Какво се случва, ако имаме контакт, който не е член на група? Тези контакти може да ги намерим, като филтрираме главното меню контакти, използваме филтъра без група. Там даваме Edit и избираме отново групата, която искаме да добавим, към която искаме да добавим контакт. Същото се получава, ако искате да изтриете контакт. Има много варианти. Вариантът е да го намерите контакта или да го сортирате по група и от тук да го изтриете, или да го намерите по телефонен номер или по име, както ви е удобно и зависимост какво търсите. Ако напиша името, ще излязат всички Иван Георгиев. В случая това е контактът, който търсим. Контактът е изтрит успешно и след като е изтрит е изчезнал от групата. Нещо, което искам да ви обърна внимание, контактите, на които вече сме изпращали Viber съобщения, които имат инсталиран Viber, системата засича, че те имат инсталиран Viber и се появява баджа Viber, който позволява допълнителни възможности на повикване, като да изпращаме Viber съобщения на Viber контакти. Това е за сега. Благодаря ви.